икономиста Георги Найденов. Здравей, благодаря, че се присъединяваш към нас. Благодаря за поканата. Кои са предимствата и недостатъците на Националния план за възстановяване и устойчивост? Той все още е точно като план. Общо взето това, което четох от документа, който представи вицепремиера Дончев, абсолютно нещата изглеждат много, много красиви, много добре написани и изключително интересни. Стига да това нещо да се реализира, защото, както споменайте в началото, това наистина е план за възстановяване на не само на българската и на европейската икономика след пандемията, когато приключи тя. И наистина ние имаме достъп до доста голям ресурс. Въпросът е, че има два фактора, които трябва да се отбележат. Първо, изключително важно е вчера да се каже, че Европейската комисия вече официално прие това, че разходването на европейски средства ще се следи и ще става само срещу доказателства за спазване върховенството на закона. И второто нещо, че ясни дефиниции вече са заложени специално в този план, както го наричат Next Generation EU, за типовете индикатори или думички от рода на вложен ресурс, извършена работа, постигнат резултат и въздействие върху това, което се цели като проект. Но нещо искам да обърна внимание. Сроковете за усвояването на тези средства и за подаването на проектите са изключително кратки, както предполагам, знаеш. Въпреки, че самите средства като крайен срок за използване е 2026 година, ние до 2022 година две трети от тези средства трябва да сме започнали да ги усвояваме и да имаме проектите за тях. С този огромен ресурс, който се отпуска по плана следващо поколение Европейски съюз и в тези кратки срокове, какви грешки могат да се допускат при бързането да се здобием с тези средства? Аз се надявам, че екипа, който работи по този план, би трябвало, според мен, до края на март той да е подаден в Европейската комисия, за да може в рамките до началото на лятото, юли-август месец, защото в Европейската комисия ще трябва поне 3 месеца, два от които в комисията и един месец в съвета, за да бъдат одобрени тези средства. И пак, както казах, според мен всички инициативи, които бъдат заложени като проекти, трябва да са готови за старт следващата година, когато вече бъде одобрен този проект, защото в много случаи, когато имало такива програми, сме се сблъсквали с дори мога да дам и пример по плана Юнкер, който беше в предишната комисия, пак заложени едни средства за с цел икономическо развитие и инвестиции в предприемачеството, но има много проекти, които са свързани с промени в законодателството, по които се водят съдебни дела, които трябва и първо да се проектират по огромни инфраструктурни проекти и така нататък. И риска от това да заложим едни проекти, които да не може да реализираме. Това е единственото, което се притеснявам. Иначе, наистина тези пари, ако се усвоят правилно, защото все пак говорим за 12 плюс 9 милиарда, 9 милиарда, естествено, те са земен капитал, стига да искаме да ги ползваме, биха донесли много големи ползи за възстановяването на икономиката на България, защото ми се искаше да коментираме и есената прогноза на комисията, която излезе вчера, и да запознаем зрителите с прогнозите за икономическо развитие, дефицити и безработица за следващите две години. След малко и за тях наистина със сигурност ще си поговорим, но преди това какво липсва в този план? Например, Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация критикува, че туризмът не е посочен като приоритет в плана, пък той е много важен за българската икономика. Аз на този етап не бих казал, че в крайна сметка плана е качен на страницата на следващото поколение Европа. Доколкото съм запознат, този план е качен за обществено обсъждане. Така че всички и браншови организации и всички са свободни да дават своите предложения, така че ние до март месец да имаме наистина стратегически готов документ. Иначе четирите области, които за развитие, които описа вицепремиера Дончев, според мен на този етап са достатъчни. Въпросът е как те ще бъдат изпълнявани. И особено важно е да се
видят средствата по така наречената зелена економика, по какви проекти ще бъдат разходвани, защото освен на туризма, който казваш ти, структуроопределящ отрасъл за нашата економика, ми е предвид, че енергетиката също е толкова структуроопределящ отрасъл. Там имаме големи проблеми предвид зелената сделка, която се готви и на европейско и на световно ниво. Все пак, ако целите и приоритетите в Националния план за възстановяване и устойчивост бъдат постигнати, как би се отразило това на икономиката ни и създават ли се предпоставки за устойчив дългосрочен растеж? Ами според мен, ако това, което изговорихме вече, наистина се направят едни добри проекти, наистина парите бъдат целево изразходвани и тези проекти донесат необходимия резултат за икономиката, най-малкото, което е самите проекти, генерирайки възстановяване и растеж, ще повлекат след себе си инвеститори, които на нас ни липсват. Реално, аз винаги съм твърдял, че за да има България един догонващ икономически растеж от порядъка на 5-6% и нагоре, когато сме го имали преди 10 години, ние трябва да имаме много голям процент от брутния вътрешен продукт, като чуждестранни инвестиции, европейски, световни и така нататък, за да може икономиката ни да върви напред. Иначе, ако разчитаме само на това, което имаме като цикъл преди коронакризата, виждаме, че ние винаги сме се въртяли от порядъка на между 3-3,5 до 4%. Нали, с този темп няма как да догониме и средноевропейските държави. А когато имаме доказани, изпълнени проекти, видни и за Европейската комисия, и спазвайки върховенството на закона, което вече виждаме, че ще е от изключителна важност, по този начин ще дадем много ясен сигнал на инвеститорите, че са добре дошли да правят бизнес у нас. А така представената визия на правителството съвпада ли с визията на бизнеса за възстановяването на икономиката? Ох, сложен въпрос в интерес на истината ми задаваш, защото ние според мен първо трябва да видим какво ще прави правителството следващите няколко месеца, преди да може да отговорим на въпроса дали съвпада тази визия с визията на бизнеса, защото в момента бизнесът е изцяло фокусиран върху това да оцелее. Предстоят ни тежки месеци в световен мащаб и това, което виждам аз на този етап, бих си позволил да кажа, че мерките, които се предлагат, част от тях са закъснели и част от тях са крайно недостатъчни, но ще видим резултата на пролет от тези, които са оцелели на пазара. Ти спомена прогнозите на Европейската комисия. Те бяха публикувани вчера. По отношение на България, прогнозата е за намаление на реалния брутен вътрешен продукт с 5,1% през тази година, като се очаква по-слабо възстановяване през 2021 от 2,6% растеж спрямо прогнозираните 5,3% през лятото. Какво означава този по-слаб растеж до година за бизнеса, за населението? Ами виж, България от началото на корона кризата, колкото и да има суперлативи относно това, че сме запазили заетостта, ние сме третата страна по ръст на безработицата след Словакия и Хърватска. Това нещо ще продължи да се задълбочава. Има и предвид, че предвид рестрикциите, евентуално затваря ново на бизнеси и така нататък, хората, които са били веднъж вече на борсата през тази година, ако пак отидат на борсата, те вече няма да имат право на пълното обезщетение, ще ползват минималното, което от 9 лева стана на 12 лева на ден преди няколко седмици, но това реално е половин минимална работна заплата след данъци, което е крайно достатъчно. Това са част от факторите, които ще забавят икономическото възстановяване и, както каза ти, в прогнозите на Европейската комисия се дава увеличаване на безработицата за цели Европейски съюз дори и следващата година и започване на възстановяване и намаляване на процента на безработица чак през средата на 2022. Така че ние няма как предвид експорт-ориентираната си икономика да разчитаме на по-бързо възстановяване, отколкото се възстановяват нашите партньори от Европа. И все пак, как ще се развива самото възстановяване на българската икономика във времето? Какъв облик ще приеме? Аз се надявам
все повече и повече да вървиме към тази трансформация, за която всички говорят, и все повече да наблягаме на дигитализацията на икономиката, защото това е бъдещето. Иначе как ще се развива, общо взето, единственото, което се притесняваме е да не ни хареса много да имитираме външни дългове следващите няколко години, защото така или иначе вече имитирахме един от 5 милиарда. Надявам се да не имитираме нов и тези пари да бъдат използвани целево. Но аз, както ти казах, от чисто практична гледна точка, ние имаме нужда да решиме вътрешните си проблеми. Доколкото може да облекчиме бизнеса данъчно-административно, за да може да оцелее през кризата, защото той е бизнес до година. Реално той ще генерира на приходите в бюджета, които правителството иска да похарчи. Споменаваш нещо много важно за външните дългове. Европейската комисия в документа си сега и в прогнозите предупреди, че се очаква много голям ръст на задлъжнялостта на европейските икономики. Над 100% от брутния вътрешен продукт на Европейския съюз през следващите години ще нараснат дълговете като дял от брутния вътрешен продукт. Освен това се очаква бюджетните дефицити да нараснат много, и то в целия Европейски съюз. Какви рискове поставя това за общността, но и за България по-конкретно, която също ще има голям дефицит? Ами, ние като няма да имаме толкова голям дефицит, защото реално за 2020 година ние сме на последно място като дефицит, т.е. най-малък дефицит ще имаме от всички страни от Европейския съюз. За 2021 мисля, че сме предпоследни, пак по прогнози, ако не ме лъжи паметта. За съжаление, това, което имаше преди време, излезе един доклад на Deutsche Bank. Чак следващите години много вероятно е да има години на хаос и на безпорядък предвид безконтролното печатане на пари. Защото в крайна сметка увеличаването на дълговете е свързано с печатане на пари. Виждаме какво става и в Америка. Те при брутен вътрешен продукт от, да кажем, почти 20 трилиона, вече дълга има 27. В Европа същото държа да отбележа и за еврозоната, защото сме в чакалнята, така наречения ERM2. От 85,9% за 2019 година на дълга на еврозоната ще скочи на 102-103% за 2022 година, което, както каза и ти, е ръст около 15-18%. Така че това не ни ниските лихви и възможността на европейската икономика да печата пари безконтролно и да прави количествени улеснения от Европейската централна банка няма да доведат до добри неща, и това е ясно на всички икономисти. Бюджета за следващата година също е интересна тема. Той мина през няколко комисии, получи одобрение, предстои да се гледа от Народното събрание на първо четене. Адекватен ли е така представения и предложения бюджет за 2021 година на предизвикателствата, които среща България? Ами, аз няколко пъти се опитах да го характеризирам този бюджет, защото той за мен не е нито антикризисен, нито общо взето едно наливане и помпане на разходи, и с извинение, че окаже едно раздаване на пари на всички групи, независимо от те дали имат нужда или нямат нужда от това нещо. Само ще дам един пример, простичък, за да могат да го разберат и зрителите. По време на криза, общо взето всички фирми, разглеждайки държавата като една фирма, всички фирми започват да свиват разходи. Започват да съкращават персонал, започват да орязват административни, маркетинг, реклама и така нататък. Държавата трябваше да направи същото нещо, да види откъде какви разходи могат да се орежат, да види какви капиталови разходи също могат да се отрежат, защото в много от случаите виждаме бюджет как се залагат едни капиталови разходи, които в края на годината не се изпълняват. Вместо това тя раздува максимално много бюджета и се дават едни пари. Аз го коментирах и преди това, защо с риск да някой да ме намрази, защо е необходимо да отпада подоходния критерий за детските надбавки. Кому са нужни допълнително тези 143 милиона? Мисля, че
които ще бъдат дадени на хора, които нямат нужда от тези 45, 75 или 90 лева. Защо не се инвестират тези пари по-целево? Защо не се помисли за друга мярка, освен 60 на 40, която в един прекрасен момент ще стане просто субсидиране на безработицата, си извинявай. Тоест субсидиране на заетостта, извинявай. И по-добре хората да отидат на бюрото по труда, отколкото да на държавата, за държавата ще стане по-изгодно, отколкото да продължава да държи тая мярка. Така че аз по-скоро не виждам антикризисните мярки и за мен най-лесно би било да намалиме данъците на всички и по този начин да не се налага да се смята на коя група колко пари трябва да се дадат. Съвсем накратко в края на предаването ни бих искала все пак да чуя твоето мнение и за предизборната надпревара в Съединените щати. По всяка вероятност Джо Байден ще бъде следващия президент, поне ако съдим сега по предварителните резултати от Джорджия и Пенсилвания, където леко вече печели преднина пред Доналд Тръмп. Има ли значение за българската икономика? Кой ще е следващия пазител на Белия дом, стопанин? Аз наблюдавах с интерес изборите, не посмях да ги коментирам, защото не съм толкова добър политически анализатор, специално по тема щатите и тяхната сложна система за избиране на президент. Виждам доста странности относно гласуването. Сега дали е така или не, предполагам, че нещата ще стигнат до Върховния съд в Америка, както беше и 2000-та година, който е наблюдавал тогава изборите между Буш младши и Ал Гор. Но развитие, единственото, което се притеснявам и днес излезе и един материал за това, че Израел е заплашила с война, ако Джо Байден бъде избран и върне щатите в сделката с Иран. Така че има някои неща, които чисто за мен е, общо взето, ние сме на първа линия, така да го кажа, че е модерно. Близко сме до Близки изток и до конфликтите и се надявам избирането, ако се случи такова, на Джо Байден, да не напрегне още повече напрегнатата обстановка в Близки изток. Много ти благодаря за този коментар. Това беше икономиста Георги Найденов с коментар за Националния план за възстановяване и устойчивост на България, представен от вице-премьера Томислав Дончев. Последните прогнози на Европейската комисия за възстановяването на икономиката в Европейския съюз през следващите няколко години и накратко в края коментар за предстоящия изход от президентските избори в Съединените щати и влиянието върху България.